ли си думите? Това позитивно родителство е мода. Децата правят каквото си искат. А каква е истината? Това е един от най-разпространените митове и днес ще го развенчаем. Кой родител не се колебае? Ако не съм достатъчно строг, няма ли да ми се качи на главата? Свързващото родителство всъщност не означава позволяващо всичко родителство или родителство без граници. То е преди всичко родителство, което възпитава вътрешната мотивация на детето да ни съдейства. Не чрез страх и вина, а чрез силна връзка родител-дете. Психолозите са категорични. Граници е абсолютно необходимо да има, но поставянето им трябва да се случва през уважение и емпатия, а не с страх, срам или викове. Когато ги поставим с уважение и твърдост едновременно, детето се чувства сигурно и най-важното учи какво е приемливо и защо. Ето един пример. Детето скача по някаква мебел. Децата са деца. Стоп! Не скачаме там. Опасно е, можеш да се нараниш. Моля те, слез. Съответно, детето не слиза. Сам ли ще слезеш или да ти помогна? Разбирам, че е забавно, но е опасно. Съответно, ако детето не слезе само, му помагаме. Добре е в случая да дадем и две други алтернативи, когато забраняваме нещо. Например, можеш да продължиш да скачаш на земята или да отидем да почетем книжка. Твърдост и емпатия, яснота и доверие. И така, свързващото родителство не е позволяващо всичко родителство. То е възпитание с структура, водено от уважение, вместо от страх. Ако искаш да се научиш да поставяш граници с лекота, без да губиш връзката с детето си, така че то да е вътрешно мотивирано да ти съдейства, запиши се в пътешествието ми за родители с безплатен тестови достъп. Линкът е в коментар. Оставам с теб по пътя.